Внимавай, дете, бъди по-добро, внимавай добре, ще ти кажа защо. Дядо Коледа ще дойде в града. Той вижда добре кой как се държи и мисли кого с какво да дари. Дядо Коледа ще дойде в града. Сега той прави списък, следи го всяка нощ, поглежда и узнава в миг кой добър е, кой е лош. Внимавай, дете, добре помисли, дали да ядеш и дали да не спиш. Дядо Коледа ще дойде в града. Хайде, изяж си закуската. Не тичай толкова. Добре дошли, скъпи гости, мили родители, на нашето скромно тържество, свързано с празниците, Коледа, Нова година. И за това ние искам да ви поздравим, а да покажем и също така колко сме големи и също можем да се справяме. А може и да почакаме, може и дядо Коледа да почука на вратата, ако сме слушали. За това, че сега ще внимаваме и вие ще внимавате да се ослушвате, да чуете дали ще чука или ще подсмени. Готови ли сте, деца? Айде, 3. Започваме. Дали какво? Уважаеми родители, скъпи гости, добре дошли при нас първокласниците от първи А клас. Нашия коледен концерт започва, приятно гледане и слушане. Да запомня тази есен с първия учебен ден, като всички отидох весел, но и малко притеснен. През септември започнахме с песен, за да ни бъде по-леко в учението, ще чуете песента "Песни, слави и чудеси". Любя своите сладки песни,
полека ляга, долу на земята, топичка за вода, слабо ръка на водата. Поредно всяки наварял. Ето каква да чисти изял. Обяви и обяви, те чеките дни. Айде, двамата отпред, Вали и Фрица. Изправете се. Добре сте ми дошли, мили гости, добре ли сте? Здрави ли сте? Добре сме, татко, вие как сте? Здрави, щастливи, че скъпи гости посрещаме втори светъл ден. Аз предлагам внучки на баба да помагат, за да готви и дъшета, а пък внуците при дядо да останат, за да пазят огнището да не загасне. Айде, внучката. Айде, ти даме да мама, да. Мама и тата тук. Тя в гората е родена и не се бои от мраз. Весела и пременена, днес е гостенка при нас. Сега се минете тук цвете и чак тук елате насам, да искате да пеете. Елате тук, чак не пеете. Бързо ще там реча. Трепка ни вектори, трепка ни дигори, най-си слади светици, златно вършното пусти. Радват се твоите иглици, целите в леден варан. С песни край тебе охици, срещаме празника драг. Ей, вие ме послушайте, написахте ли си писмо на дядо Коледа? Да, написахме. Мили дядо Коледа. Ставай прав. Мили дядо Коледа пише ти кратко писъмце. Искам да ти кажа аз, че бомбони сладкиши там трябва да я полите. Аз да ти разказвам. Ела насам, насам, поставяш тук отпред. Така, айде следвай. Че обича мантелия и книжки с картини, че голям болчин и рисувам си писки, но си нямам аз колички. Че туши автомобила, за да видя кой го кара. Топката ми се е свила и жената ми е стара. Свирката не ще да писка, а пък ти каквото искаш за подарък да не си. Радват се децата, тук има сърцата, сблеснали очички, пламени странички. Шум до Бога дига, Коледа пристига. Рано, рано от заран, дойде братчо от Балкан и донесе блага вест, дядо Коледа пристига днес. Той сред нощ се ходи тука, той по портите ще чука, ще изходи всички двори, всички стаи ще отвори, всеки дом ще благослови, с любов, мод и здраве, без много шум и вява, пред поредно ще дарява. Сега следващото. Приказ нашия на. Нали? Приказ нашия на. Сега ще я пуснем. Извън че звъни, тишина лети.
вечер е нощта преди Коледа, в която се е родил Исус Христос, Богът на християните. Всеки народ празнува Коледа по различен начин. Българските обичаи са изпълнени с богата символика. Би камбана без умора, Коледа дойде на двора. Мили хора, я станете, скъпи гости посрещнете. Богачета с късмети. До нея баница, после ще сложим орехи, сърмите, ошава, чесън, плодове. А сега сядете около трапезата. Аз си трябва да я сложим тук. И дядото къде и да се вземе столчето, дядото да седни. Казахме, дядото само ще седни, а ние ще седим около трапезата. Тънчето злати. Така. Айде сега. Казай добре. Добър вечер, домакини. Ние ви носим блага вест. Света празник е да стана, Коледа е днес. Дружито по камбай, власти агнета в пушай. Кажете, дружина, да бъде! Руйно вино по-мразите, мети восък по-пчелите. Кажете, дружина, да бъде! Да живеем като брата, всички хора по земята. Кажете, дружина, да бъде! Пълни къща с синани, нигде обидно да стане. Кажете, дружина, да бъде! Срещам тебелата ще сложа погача. Скъпи гости, коледари. Скъпи гости, коледари. Приемете нашите дари. И кравайче, и парица, ябълка и сушеница. Айде си да това помага за теб. Къде е сушеница? Не, няма. Само кравайчета. Само кравайчета. Това няма да стане. Никол шай малко. Къде няма? Така. Айде, наредете се и вие там сега. Отпред застанете. Малко се издръпете. Айде сега. Тръгвате също. Айде, дружината, сръгваме защото ни очаква и друга къща. Айде сега песента. За Бога. Крава изкача от полица при входлет.
жади за гликане? Второто парче на Света Богородица, майката на Исус Христос. Третото парче на къщата. А сега и на всички нас. Но само, че още малко имаме и всичката останалата ще бъде за нас, защото някой се притесни, че ще свърши. Няма да свърши така. Седни тя готова вече. Хайде сега. Хайде, защо хората празнуват? Защо хората празнуват нова година? Къде? А къде е новата година? Тук. Полета, как къде? Полета, градове, земя. Села И равнини. Така. И Росен, иди. Иде новата година. На първия ден от гърбина на гърбина ще си се смеем. Затова сега се кича, ще пукам хилша, като дума ще наричам, за да бъде всеки здрав. Хайде, коледай, така малко. Сурва, дива, сладен, гласна нива. Напред за сурватничко. Голям грозна уса, шъпна мурна леса. Червена ябълка градина, пълна къща с куприна. Живо здравото годиното амина. Сурва, весел, честита плодовина. Сега бъде се отняваме на местото за сурватничко. Сурва, весела година, да сте живи, да сте здрави. Всеки работа да има, всяко зло да ви забрани. Пълни шепи и хамбари, тлъсти агнета в кошари. Нека всички земни дари да се трупат на камари. Круши, ябълки и жито, сочно грозде, мирни пити. Всяко зло да ви отмине, сурва, весела година. Ама сурва, на това е да говори. Чуя, ако е минало тук, да ни забравя. Хайде да с мълчаните полета да изпиме, може да личи. 3, 4. Нас мълчаните полета пеят песени звънчета, писа нашата племина, бялата патина. Заповядай да чуеш нашата песен. Няма да го дадем изкон да седи, защото е много изгоден. О, ябълки и чубади, Иван. Айде да продължим. Петка, точбията и крити, бяха заснежени крити, спътваме през се крие, селото се крие. Зън, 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 селото се крие. Зън, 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 селото се крие. Браво, деца! Какво да кажем на дядо Коледа? Откъде ни са дядо Коледа, че ние имаме празник тук? Така, деца, вие знаете ли аз откъде идвам? Да? От Северния полюс, точно така. От Лапландия, да. Къде ти са джуджулетата? Какво си самичата? Хайде джуджетата да влязат. Ами, яй, охо! Сам. Кой е? Влизате джуджета! Влизате! Леле, състанете там! Дързо си моите помощници. Елай тук насам джуджета! Яй, млади тук! Обърнете се да ми към кухинята. Така, знаете ли къде е Лапландия? Не знаете? Да, на Северния полюс. Не. На Северния полюс. Хубаво е, че все още не е навалял много сняг тук и затова успях да дойда. Защото иначе елените в снега малко им е трудно, затова идвам при вас малко по-рано. Така, искате ли ми подаръци? Да! Ама слушкали ли сте през годината? Да! А
Следващата година ще слушате. И госпожа Баева и госпожица Тодор. Добре. Значи да ви раздам подаръци. Добре. Ама какво носят джуджетата? Я да видим джуджетата първо какво носят. Какво носите вие? Едни карти. Писма? Не можете да избайва. О, има и за мен писма. Джуджето не е образувано. Дядо Коледа, да научи джуджетата да читат. Така, дядо Много Чика. работа. И Няма това време. е за първия. Кой е първия? Първия. Вие сте първия. Ами ние всичките сме, ние ще си го отворим утре, а това за кого прати още писмо? Ще си остави за нощ. Така, ела сега и госпожа Тинкова е написали писмо. Ела сега там ги дела на Добре, я да видим сега на момиченцата. И я да видим. Има и писма със всяка нощите. Дай. Така, дай ще помогна. Искате ли човек се да помага? Искате ли помощ? Айде, чети. Аз понеже ги знам. Анабел. Лично съм ги писал тези писалта. Дай, айде, аз ще подавам оттам. Юлиан. Ето, заповядай. Елена, утре ще ги чуем. Насе, някой да е станал от момиченца. Александра. Ето, Александра, ай. Айде тук, айде. Да видим дали има за всички, да не съм забравил. Някой да нали? Мисля, че не са. Дай. А сега, кой остана? Останаха момченцата. Тя до Коледа. Хайде за Ама момченците. дали има за всички, ако не слушат? Който не е слушал следващата година. Ще видим. Злати, ето къде. За злати. Няма нищо при дадеми. Нищо. Тони, къде си? Марин? Ние година ще дойдем и джуджета. Ще дойдем и дядо Коледа, дето да бъдем и ние. Я виж как много раздаваме подаръци и се радват на джуджетата. Така, това са писалцата, а сега мисля, че е време и за подаръци, нали? Има и подаръци. Подаръци, разбира се. Ако седят така тихичко, сега джуджетата ще имат джуджетата, за това са помощници да раздават на децата Значи, подаръци. това беше много тежък, така че подаръците са много хубави. Хайде, джуджета. Заповядай, как всички дойдат. Ще си ги разпорите се право. Ще ги разпорите, ще ги разпорите. Нека
Таратория? Браво! Браво! Я да чуем и към я. Бяло отвътре, жълто отвън. Пак помага прилета, да. Ало отвътре. Значи не е ли сте както че? Много ме затруднявате. Вот който аз много обичам. Банан ли? Ще ви дадам просто една награда на госпожа Баева и на госпожа Сатонова. Добре, ето, заповядайте. Много
че ученето е пари, богат известен и напред може да те... Дай да го прочетем сега. Иди учи. Ученето е пари. Богат, известен и напред, може да те вземат и за кмет. Браво, Ради! Ти ще си първият кмет от първия. Да, така ще ни вземе там да работим. Има ли някакви други късмет? Яни Варианта може да чете? Слушай, бабе. Отдадеш най-сладкия детски стремеж. Не, прочети твой. Приятели ще имаш верни, штури, диви и Штури, диви и верни. Кой други може? смела пристъпка напред. Късметът ще е с теб. Така, всички са много хубави късметите, да. Прочетохте ли ги? Той не прочети твоя. Я малко внимание, още малко изборени сме. Люби повече от това да слушаш, чувай. Пак прочети. Повече от това да не само да слушаш, а да чуваш. Повече от това да слушаш, чувай. Така. Над учебниците сядай и за работа се стягай. Я виж, дойде. Дай да видим сега различната на Дария. Паричките ти в монето ще са като звездичките в небето. Кой има? Хайде, бе, здраве! Хайде заедно. Моля, сега. Много сте шумни и някой Няма вече Дора и Гадна. Здрав да си разкаже Нина, Одър, весел, точно. Добре, сега аз помагам. На теб, я да чуем и Нани какво се падна. Какво се падна? На теб учение се пада. Май, това си най-приляга. Не измисли как да кръшкаш, имаш остри изпити да кръшкаш. Сега късмечка. Блестящият ти ум ще ценят и диплом за това ще ти дадат. Браво, Никол. Страхотен късмет се пада. Натали, Натали, новата година за теб ще бъде пълна с изненади. Чакате безброй призови награди. Късмечка на Анабел. Много здраве игри и в училище ще ти върви. Така, четем на тия. Не ти ли харесва? Пълен чувал с усмивка. Браво, само с усмивка.
някой да може родител да ви поздрави за добрата програма, да ви пожелаят нещо, ако имат някой родител да ви каже. Айде, мили родители, татко си, майки, какво ще кажете? Бъдете живи и здрави. И много да слушате. А,